В това видео участват манекени за образователни цели. Целта ни не е да заменим хората с роботи. Ей, човече, с тази поза няма да стане. Как да се гарантираш добро здраве при работа в лозята? На първо място, не натоварвай едни и същи стави много време. Повече работа с краката, по-малко натоварване в кръста. Друго опасно движение – извиване на кръста. Отново, честото повторение на движението го прави опасно и кръстът може да пострада. За да е изправен, гърбът може да изведеш единия крак напред, както при фехтовка. Тази позиция можеш и да се доближиш повече до лозата. Важно е да си почиваш и да приемаш течности редовно, за да не се обезводниш. Както при всяка работа, е добре да редуваш заниманията периодично, за да не повтаряш една и съща дейност твърде често. Внимавай! Ръката, която не държи ножицата, трябва да носи предпазна ръкавица. Когато дърпаме дървесината, можем да намалим болките в рамото, като режем дървесината и дърпаме клоните към земята. Когато работим в лозята, е важно очите ни да са предпазени. Точно за това не забравяй за предпазните средства. Не тези. В заключение, в лозята личната безопасност е основно значение. Избягвай позите, които натоварват ставите. Движи се предпазливо. Разнообразявай работата си и пий течности. Носи нужните предпазни средства, осигурени от работодателя. Следвайки тези предпазни мерки, помагаме за намаляване на риска.